Следващия видеоматериал, който сега ще го предоставя под общ характер, означава под общ характер да говорите нещо общо за нещо си, но да не е еднотипно едно и също, но същевременно да съдеше медия в медиите или коза, примера, медия в медиите, компютърна игра в компютърните игри, анимационно-компютърните игри, програма в програмите, означава КОС, български шеф на нулева компания, нулеви разходи, нулеви приходи, но да скандал служител и да са на 37 години.